Окончателно историческата къща на генерал Рачо Петров, министър-председател на България в началото на миналия век, отива в историята. В първия работен ден събарянето на сградата, започнало на връх Коледа, продължи. А изненадващо от Министерството на културата обявиха, че къщата не е недвижима културна ценност. Методи Владимиров с последна информация по темата. Добър вечер! Добър вечер. Всички части от пъзъла вече са на лице. Ето как изглежда къщата на генерал Рачо Петров, или поне това, което остана от нея след втория опит за разрушаването. И виждате, реално по-голямата част от къщата вече е съборена. Информацията, с която разполагаме към този момент, още през 2013 година общината казва, тази къща е опасна и трябва спешно да бъде разрушена. Следват обаче дълги съдебни дела и едва тази зима фирмата изпълнител успява да влезе на терен и да започне работа, а навръх Коледа пък влизат и тежките машини. Така се стига до напрежението с наследниците, на което станахме свидетели през почивните дни. Последва и проверка от Министерството на културата, която категорично доказа, че сградата зад нас реално не е паметник на културата. Къщата обаче е част от така нареченият ансамбъл на културни ценности. Реално това са всички от тези стари сгради тук в центъра на София, които са ценни по някакъв начин, свързани са една с друга и трябва да бъдат запазени. Ето и още подробности. Загадъчно някой много бързо действа. Първите часове на първия работен ден замразеният на връх Коледа обект беше размразен. Няма законова пречка ние да си свършим работата. Тоест къщата ще бъде напълно разрушена? Да. Срока ни е двуседмичен. Наследниците обаче отказаха да се съгласят. Основание член 217 не спира изпълнението на закона. Вие лъжите на всяка крачка. Ма прочетете закона. Защо живеят наркомани? Защо живеят кошари? А тия пари не да плащаме толкова години, за да извадим тия пусти документи, за да може да правим. Министерството на културата също не беше съгласно и изпрати нова проверка на място. Първоначално беше обявено, че сградата е паметник на културата. По законов път няма как. Проверката обаче показа, че вековната къща на генерал Рачо Петров не е културно наследство. Мястото просто било част от ансамбъл от сгради, които са културна ценност. Тоест, стига да не се копае под земята, законът не е нарушен. Нямаше съсед и жител в района, който да не дойде и да не каже, че най-после са се взели нужните мерки за събарянето на въпросната сграда. Жалко, много жалко. Историята на София умира. От общината са категорични, къщата е опасна. Затова още през 2013 година била издадена заповед за събарянето й. След дълги съдебни дела работата започва едва тази зима. Всъщност, доброто за всички беше това премахване да го направим сега през почивните дни, тъй като в момента няма движение. Ние иначе затваряме важни улици в центъра на София. Хубаво това нещо да се случи тогава, когато няма сериозен трафик. А наследниците започват нови дела. Аз ще потеся правата си. И това струва в момента 4 милиона лева. Това е просто поругаване с паметта на българския народ. Фактите са такива. Самата сграда не е паметник на културата. Въпреки фактите, по ирония на съдбата, работата отново спря. Подът на вековната сграда не издържа на тежките машини и багерът просто пропадна в подземния етаж. Теренът под къщата е изключително опасен. Точно за това се стигна днес до ситуация, при която багерът просто потъна. Утре работата започва отново по план. Методи Владимиров, благодарим.